Здравейте, хора! Днеска ще снимаме видео на страшна игра. В страшната игра мой се снима. Така. Да. Здравейте, хора, аз съм приятела на Радослав. И ще снимаме с него двамата. Значи играта се казва Викане стрим. Къде си? Айде, Радо, влезна ли в играта? Да. Ела да другото. Добре. Аз скачвам Аз чакам на войното. Войното. На другото ли? Да. Само че от лявата страна. Добре. Айде по-бързо, Радо. Къде? Вече са влез. Къде Айде. си? От лявата? Аз съм на... Чакай, от другата страна. Нали там, където миналия път бяхме? Добре. Аре. Радо, виж как вървим. Влизай. Айде, Значи, почваме. чак и PlayStation ми реагира, брат. Това нещо е за слушалки, ама аз нямам слушалките и че. Знам. Сега представи си колко лайка ще намерим. Имам камера. Аз ще държа камерата, ти ще светиш. Аз Ма, имам някой яко. камерата този път. Ама ти не можеш да снимаш, Жулая. Взема ли си фенерче? Пък снимаш земята. Ама ти снимаш и земята, как аз? Аз не съм снимал. Не, мамо, отвори. Мамо, отвори. Мамо, отвори. Мама. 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 Дай камерата тук. Ей. Дай камерата. Ще отворя вратата. Дай камерата, ще ти не може да снимаш. Аре, почвам. Тя камерата има погледа си. О, майко. О, ние тук сме били. Да, ето я трабантката. Минкен дев. Чакай, че изтървах фенерчето ми. Аз мога. На кого ще се пуска, защото не мога да разбера. Не знам. Аре, си пред мене този път с човека с финера. Аре, идва. Така че аз нищо не виждам. Ето, брат. Ето го страшното. Аз съм. Ари. Бавно. Сега Матер. стоим тука. Къде отиваш? Къде си, идвай! Идвай, снимай! Тука ли? Нямай страх, ма какво да направя? Ари, Радо, моля се. Снимай. Чух. Господи! Сега се няма нищо. Аз ще кемпа на вратата. Помниш ли ония, когато го намерихме? Дългия. Аре. Виждам го. Идва. Снимай, мама. Снимай. Засни го. Найс. Давай. Бегай. Да го врати, чакай, от тук. На видеото, брат. От тук снимай, от тук. Свърши мястото на камерата за видеото. Идвай. Ти всичко ли използва? Не. Засни го. Добре. Чакай. Отвори. Няма. Отвори. Дай газ. Другия път си тръгвам нагоре самичък. Аз тогава ще те затворя. Знаеш какво става, какво почувстваш? Ох.
Ай, давай слагам. Сега дай да видим кой е снимал. Чакай, че я снимах. Снимах? Дай газ. Сега ще видим кой си снимал. Аз съм най-добрия да ви кажа. Ето. Хей! Луксу. Що не ми сами викат? Брат, някакъв ти казвал твоите приятели с... Ауе. Ох, паднах. Това е мега яко, бе. Да, аз снимам така. Глей. Брат, ти изглеждаш как някакво малко човече буквално. Аз съм висок и ти пак си малък. А виж ме фенерче, така го държа. Аз го видях ония дългия, брат. Видях го. Аз го заснах. Ама ти снимаше ли го? Не знам. Така. Аз тук кемпа на вратата. Аз ти викам, идвай. То там нямаше нищо, ама той дойди. Виж как се бяга. Ама това дълго видео направи. 48 зрителя. Брат, ама ти не го снимаше направо в лице? Ама нали викаш, че си го снимал? Нищо ли си снимал? Аз го видях на камерата. Свети. Не. Това път тиша снимаш. Еми да, много лесно, брат. Ама имаме $55. Купи си нещо, бе. Къде? Аз имам камерата. Имам си фенерче. Окей. Ани. Чакай. Чакай. Коста! Какво става? Добре, предателя да запали. Защо отвора? Ой. Къде направи? Отваряй. Къде? Тук сме. Учим. Отиваме в този коридор. Отварям! Жив ли си? Ти убима. Убима. Това нещо, брат! Картон бутон! Сам Снимай го, найс! Качвай се. Сори, спомням. Майко, как ме уби? Брат, той кемпише, брат, той кампише. Аде, Той само кемпише, това беше проблема. гледат как умираме после. Зато трябва ти да си. Но, Аре, бе, сникаме. Ена? Газда! казвай, че съм техния герой. Сега гледай. Снима го! Майка, още един път го снимах! 100 зрителя, майка! Затвори! Брат, единия вика. Да го снимам, добро! Единия вика. Човека в лица не може се спре. Майко, брат, 100 зрителя чукнахме! Аз поискам, я идвам долу. О, чакай! Тавана. Бум. Да, тамана. Знам се. Изгубих единия фенер. Чакай, че тук имаме CD диско да го правим. Майко! Какам те в капсулата. Майко, мислих, че урите ме има някакъв зомби. Чакай. Лица. Снимам! В лицата. Брат, ти знаеш ли, че пак слизаме там? Този път аз ще я в капсулата.
Кой има? Снимай. Снимам. Влизай. Снима ли го? Не. Добре. Ой, формат. Да, пусна. Чакай! Пускай. Аре. Най-зле, брат. То беше да якото някаква баба Грани или кой беше там? Не, някакъв дух. Сега снимам се. Ти казва... Ти на... По телефона ти казва What the Sigma. Имаш още един емери. Майко! Взимай го, да. Ей! То нещо реше към мене, брат. Брат, дигнахме 120 зрителя! 130 зрителя! Майко! 150! Майко! Нов рекорд, брат! $233. Аре, давай. Още трябва. Да спинкаме. Трябва ни мъни. Две. Да спим. Имам диск. Ако брат, ние имаме $200, мой баяни ще да си купим. Ай! Трябва много зрителя. Чакай, не. Не. На нас. Не. Иди да се телепорташ. Иди да се телепорташ. Май да изчакаме това. Майко. Брат, с двама е най-яко. Ето тук. Not team for... Не, Starlock се фенерче. То свърши. 3 дена. Ама брат, моля още един път да поиграем. Ама вече да снимаме най-яките неща. Ари, да е при нашото място. Брат, ще снимаме най-страшното буквално на мъжката варим и това е. Хари! За двама. От твоята страна. Ти ли си, да? Майко, брат. Ние буквално... Ние снимахме някаква баба Грани. Ама трябваше малко да оставим. Че ни трябва веднага да затваряш вратата, разбра ли, брат? Да. Ти снимаш пак, защото... Както винаги, аз съм най-добрия фотограф. Да, и вилицата ме уби, брат. Да, и двете неща. Майко, Кристиано Роналдо съм, брат. Чакай. Давай, я погледни камерата. Аре, идвай тук. Натискам червения бутон. Човек. Снимам всичко на лайв, брат. Сега ни снимай, спри го да има място. Отваряй. Почвам да снимам. Прес. Представи си сега да заключим отвънка и да... Майко, затвори! Вилицата! Отвори болицата! Затвори! Найс! Снимах я! Тръгвам и той сам идва до тебе, брат. Майко, вилицата тук беше! Стани ти тук и
Изчезна на нула, значи се телепортна до тебе. Майко, това беше най-якото живела, не да ти кажа. И аз сега ще взема диска. Сори. Ти ли го взе? Да. Аз го. Майко, брат, това беше буквално. Брат, Ари, единия път беше някакво дълго, втория път. Снимам. Не, оставя. Аз снимам, брат. Ил, мяу. Снимам ти лицето. Майко, Нага се телепортахме. сега си излизам. Да. И аз го виждам в крайчето, гле. Между другия профил. Майко, брат, как се удари? Как се удари, брат? Как се удари? Майко. Брат, стария ми профил. Брат, ама как ще удари в капсулата? Добре се. Това ти най-смешно, кога се удари в капсулата. Не знам. Пръжни картофи. Код пръжни картофи за емречката. Аре. Сега представи си, само отваряме капсулата и то спред нас. Да. Брат. Да не е то бъгвилицата. Не е така. Добре. Интересно. Сега да дойдете нагоре по стълбите. Брат, ако ме убият, веднага взимаш камерата. Разбра ли? И бягаш. Нямаше го привличам. Помислих това подарък за нещо. Да, бе. Човек Към тя уша. е така пред нас да излезе. Вилицата ли? Да. И Ари, бе, давай на ние мушката. сме паранормалните, брат. Така. Идвай тук. Снимаме контент, брат. Снимаме контент, кодопа. Е, тук сега ще е вилицата някъде. Аре, излизаш ли? Идвам с тебе. Форки гай. Ари, идвай, бе. Брат, Сега ако излизне вилицата, какво правим? отвори са нещо. О. Отвори. Свърши място. Дай, тръгвай си. То ще дойде сега зад нас да не Брат, ама ние се прицакахме сега, защото ние снимахме. Значи, моето сани... Брат, колко вече там отгоре. Значи, снимаме видео в играта и... Така. Нека... Този път да не ми свършва мястото. О, майко. Отваря ръчката. Свободни сме. Аз ще имам вътре в къщата. Баскетбол. Брат, ние ще продължаваме тази игра да играем. О, да. Трябва, знаеш ко? Трябва 768 фоловера да имаме. Ето. Виж как снимам. Едно преди падането на водабата ми са. Майко, моите всичките приятели. Значи аз вика, че съм екстра. Не човек, фурк мене. Имам 20 човека, брат.
Да. Който гледа. Класик GG. Q2, долна чиста 285. Гледай как снимам, брат, аз съм професионалист по снимам. Аз и това го помислих за Да, и аз. И подаръка. подарък. Ами те са. Имаме още и. Майко, брат. Имаме 52 зрителя. 54. 55. 58. Ала, дига са, да. Ама брат, ние трябва да снимаме контент. Защото те просто обикаляме и ти как това гледаш? Да, брат. Прещаш се. Чу, тук някъде някаква врата се отвори, брат. И видео. И готово, да. 125 долара, чакай, отивам нещо да купа. Защото това ще ни е третия ден. Ето Майка. има шоп. Аз съм на терасата. Ела да ти покажа. Купи, брат, нещо. Имаме животно. Къде си? Имаме животно. Чакай. Шоп. Купи някаква по-хубава камера. Чакай. Значи искам да взема това за... Майко, Радо. Ако видиш къде се качих, Радо, виж. Къде? Излези навънка. Или ти си вече навънка. Излези навънка. На терасата съм къде? О, Излези. на къщата. Виж къде са. И гледай са. Ела сега да ти покажа нашето животно. Къде? Камък. Ей, тук. Ела с мене. Той си почива на футюйлани. Ето го. Майко, жена прасека. О, Свинско прасе. ела тук. Това трябваше да го заснимем най-началото. Ела тук. На други, ела тук горе. Молете се. Къде? И тук горе на покрива. Това най-началото всеки път ще го записвам. Да. Ари, давай. Лягаме си. Чакай, от дядо Коледа трябва да заснемем. Чакай. Хора ще изрежа за малко видеото. Да бързо и после пак. Ще... Да. Така... Ари, искам да лягам. Чакай, брат. Няма супер. Не, аре, идвам да лягаме. Брат, утре, днес, трябва да знаеш колко хубаво да спим. Как беше? Чакай, готов бе. Спиш ли? Сега вече, да. Лягай. Значи, на утре, брат, днес, значи, дай камерата да заснеме дядо. Най-яките неща. Дай камерата. Ела да видим, сега ще заснема нещо. Дай камерата, бе. Ще заснема нещо. За най-началото на... Чакай, има... Коста. Аре, ама брат, дай камерата. Да ни харчи много. Дай. Защото аз мога да снимам. Снимай сега на видеото. Гледай, я погледни камерата. Стоп. Да, ние само ще снимам, брат, ама ние трябва само като скриншот си да правим. Да, брат. Ние не ще запомним. Радо! Сега пресей пак да излезне оная величка. Отваряй. Пак ли тука? Прес. Еди, бе. Чакай. Липиди. Няма всички тука. Идвай. Не снимай сам, да ти кажа тука. Аз малко снимам. В този подарък всеки път ми изкарва ангелите. Брат, Ако видиш едно има някакъв хорор. Тази игра е тъмна и изи. Ако видиш нещо, кажи ми.
Ще почна да пускам. Ано, и тук нещо, брат, се иначе мина. Нещо се чу, брат. Къде отиваш назад? Ти трябва да се опредо, бе. О, не. Дай напред, Радо! О, тук. Къде? Видях го. Дай леко напред. Дай напред. Дай. What the fuck? Де? Видях го е тук и си замина. О, Радо, искаш ли ти да снимаш по-хубаво? Не. Давай, снимай. Ама пусни по-нещо. Аз вече снимам. Аре, идвай. Давай, тука. Нещо ли? Зад. Идваш? Идваш ли? Само не снимай доста. Свети ангел, свети ангел. Чакай. Ще изпукна пръста. Ей, мо. Ангелите да напазят. Брата, ама дай по-напред, бе. Изплаши. О, подарък. Ей, този подарък, Къде си? виждаш ли го там? Той е най-гадният. Чух нещо. Аре, да се прибираме. Не. Идва ли? От другата страна сега ще минем. О, не. Аз се прибирам. Аре, чао. Аре. Ари, моля. Нямам си. Ама дай да го доснимаме до край. Добре, ти отидай да го снимаш тук. Финела ми няма батерия, брат. Няма батерия. Финела няма батерия. Няма батерия. Оставям. Чакай, къде си? На фенер. Не искам. Ти да снимай. Ето тук. Снимай ли го? Ето го промени, ето. Взимай. Снимай! Ама взимай го. Сега снимай. Не показва свети. Свети Валенти. Ари, ето. Моля ти са. О, не. Кой видя папа? О, не. Брайтница ми добре. Ама ти къде вървиш по-напред? Брат, брайтница ми видях нещо да прилита. Брат. О, дай да се качим горе там да погледнем, защото там ще има по-други стаички. Добре, Ама ти ми свети, ето тук. Свети малко. Свети фенера си. Леко прави. Няма ни. Това отгоре го заснема. Заснеми го това светещото отгоре, брат. Къде е светила? Отгоре има някакво. Майка. Аре да са прибрали. Чакала, докато не сме похарчили. Всичко няма да скърнем. Ела насам да видим. Ето. Хало? Няма никой тук, има само някакви. Чакай, тук ще има нещо. Има само оби. Всичко друго е долу. Аз не искам да влизам долу, защото видях нещо. И тук има някакво. Аре, бързо. Дай да го гледаме до края. Аз ще снимам, брат. Кажи ми като се качиш горе. Като се качиш горе ми кажи да ти отворя. Защото аз съм бри. Майко, видях нещо там отгоре на покрива на там от тук. Брат, къде са? Видях нещо на покрива. Метна са някъде.
Отзад. Отваряй! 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 Затваряй! Дай после да сипе нещо. Защо стана? Нещо съм метна. Нещо съм метна, казах. Някакъв зомби беше, брат. Да, казах, нещо съм метна. Отгоре. Нещо съм метна. Брат, ние имахме много камера. Майко, брат. Извай така. Брат, Изгубихме нещото. нещо съм метна. Отгоре, казах ти. На видеото брайтнеса няма да ми е такъв, защото дядо Коледа. Имаш. Няма да имаше. Така е. Така. Да. Ето. Имаме 60 зрителя, брат. Сега тук, накрая. Да. Тук съм сам заради тебе. Защото ти не искаш да идваш. Много съм. Викам, че видях нещо съм метна. О, имаме 100. Майко, и то как се дига, брат? Контента. Видяхме, брат, колко това джиджика, ма какво беше? Аре да се махаме от тук. Чакай, може би мой да се продължава. Не, аз... И мой да продължава. Ами хора до тук ще бъде това видео. Не, няма да бъде до тук. Това ме гилула, как бе? Трябват ни гаджети. Колко цъкало? Ето, какво си купих? И се така? Аре, включай това видео. Абонирайте се за канала. Промокнеш ли? Чао! Абонирайте се за канала с лайк към банката. Айди, чао, защото...